срещаме в прекрасното село Топола, което е на 200 метра от морето. Близо до най-голямото голф игрище в източна България, на брега на Черно море. Намираме се в дневната на една прекрасна къща с високи тавани, с гледка към двора. След малко ще ви я покажа. Имаме камина. Място за хранене и голяма кухня. Това е кухнята, в която има всичко необходимо. Печка с котлони, фризер, с хладилник, абсорбатор, миялна машина. Ето хладилника, шкафове за съхранение, абсорбатор с естествена дневна светлина. От кухнята и от хола може да излезете на прекрасният двор. Сега в момента не е много зелено, но по време на лятото тук са моите колеги. Двора е 800 квадрата. Лятото, вечер, може да пиете студено розе или бяло вино по предпочитание. Намираме се на 2 минути пеша от плажа. След малко ще се качим да ви покажа вторият етаж. Къщата е масивно строителство с зидове. Виждате над 30 см зид. На първият етаж също така имаме и баня с тоалетна. За малко ще вляза вътре, отново с прозорец. Така. Сега любимата ми част, едно прекрасно вътрешно стълбище, отново с светлина. Вижте колко е, чувствам се като в дворец. Ето тук, за малко ще спра да видите насам какъв простор и спокойствие. Вторият етаж на къщата. Един коридор. В началото на коридора имаме обща баня и тоалетна. Това е втората баня с тоалетна. Ето. Спирам за малко тук да огледате. Междувременно, ако в момента гледате видеото с VR очила, може да разгледате всичко съвсем спокойно. Така. Това е една от спалните. Сега ще оставя камерата тук. Една от спалните, в нея имаме гардероб, телевизор, напълно така обзаведена спалня, много уютна. Прозорец. Няма да вдигам шторите. Във всяка от стаите има парно. После ще ви покажа къде е хидрофора. Така, взимам си камерката и продължавам към втората спалня на етажа. Много хубава спалня. С излъз към тераса. Това е телефон на собственика, който доскоро е продавал имота си сам. Вече продава с нас ексклузивно. Този имот заслужава, разбира се, ексклузивно представителство, да го представим по най-добрия начин, тъй като и имота заслужава това, както и вие, нашите клиенти, да го видите от всякъде, да го почувствате, доколкото може максимално и да дойдете на място, за да ви го покажем и на място. И това е третата спалня, от която отново може да се излезе на терасата. Огромна тераса, около една малка спалня, ново строителство е терасата. Това е третата спалня, в бледо-лилаво е решена като тон. Отново полиле е прекрасен.
Имаме и мастър. Това е мастър спалнята с спалня с тоалетна към нея. За уединение на родителите, например. Да, ще спра за малко, за да я разгледате. Ето. Така, завъртете се вътре. Ако гледате от вашите телефони в момента, просто трябва с тъч така да приплъзнете и ще видите цялата стая. Това е хубавото на видеята с тази 3D камера. Отново се връщам в спалнята. Така. Много е тихо тук в Топола. Прекрасно е. Морето, за съжаление, в момента не се вижда, но тук може да разгледате нашето видео с дрон. Там вече се вижда и морето. Така, какво друго да ви покажа? На терасата да излезем. Просто си представям лятото как тук. Вечерта наблюдаваме морето, гледаме морето, чуваме вълните и аз специално си пия кафето сутрин, а вечер винцето долу. Така, сега пак ще влезем в спалните, след малко ще отидем към дневната отново, за да може Симончето да монтира, ако някъде не съм казала нещо на място. Дограмата е висок клас, с стъклопакет. Затварям спалнята. Втората спалня. И сега отново към витата стълба. Много аристократично се чувствам в тази къща. Вижте колко е висок тавана, на 10 метра. И отново ще ви разходя в дневната, която има 4 къта. Кът за хранене, за голямо семейство и гости, масивна мебел. Навсякъде имаме светлина. Представям си вечер колко е уютно. И ви дава и простор и усещане за така уют и класа.